Образът, който имам за моята родина България, е бликащ извор, както на природни богатства, така и на духовни. Затова имам специално отношение към природните чешми и извори. Те са явно проявление на физичен план на Божията любов, благодат и милост към всички нас. Действително, щедра е земята ни на природни блага за наша всеобща радост в условия на изобилие. Ще споделя мъдри слова на Боян Боев из беседата «Законът на справедливостта». Той казва: ще отворя една страница от живота на братството. При ловния парк през 1928 година имаше едно изворче. Учителят го откри. Чистенето на изворите има голямо окултно значение. Щом изчистиш един кален, пълен с жабоняк извор, ти не само даваш възможност на пътника да пие чиста вода, но към теб ще се приложи следният окултен закон. Каквото правиш отвън, такъв процес става и в твоя душевен живот. Изворите на твоята душа се отпушват и започват да текат. Всяко нещо, което човек прави отвън, намира отражение и в неговия психически живот. На този извор при ловния парк учителят тури следният надпис: Божието благо е благо за всички. Това е именно и четвъртият закон на справедливостта. Този закон може да се формулира още така. Добро е това, което е добро за всички, а не само за едного или няколко души. Доброто трябва да бъде добро за всички и благото трябва да бъде благо за всички. Този закон, ако се приложи, ще измени коренно обществения живот. Край на цитата. Това послание искам да допълня с думите на основателя на антропософията, доктор Рудолф Штайнер, който казва: виждате как съзнанието на човека трябва да бъде извисено от минерално към растително. Тук отново има едно окултно изречение. Състоянието на растителното съзнание ще бъде достигнато от човека едва когато той няма да бъде способен да различи собственото си благо от благото на цялото останало човечество. Докато отделният човек търси благото си за сметка на останалите хора, състоянието, в което съзнанието може да премине в следващото стъпало, не може да бъде достигнато. Край на цитата. Относно цитираните два източника, прави впечатление следното. Първо, излъчените послания са в пълен синхрон и унисон помежду им. И второ, можем да преценим доколко ние индивидуално и човечеството в съвкупност вървим по прав път, т.е. по пътя на положителното развитие в еволюционен смисъл. Оказва се, че без моралност не може да се достигне следващо стъпало на съзнанието. Благодаря. От мен Юлия Радойкова. Имате най-светли пожелания за хубав ползотворен ден.